Здравейте хора, днес ще ви покажем. Аз ще ви покажа, не ще ви покажем, не знам защо казах ще ви покажем. Днес ще ви покажа една игра, наречена Ravenfield Beta. Подобна е на CS. Не знам който не игра CS. И това много е тази конфигурация, да го нарека нещо подобно. Не конфигурация, да! Разбирате ме. Така. Пускаме се. Да започваме. Сигурно чувате супер силно. Ще видя в клипа, може би ще... Това ли беше? Няма смисъл от това, бе. За какво се качих на тази лодка още? Как сега да се... Добре, махаме се. Се качваме на бойното поле. Значи хора, options. Ще намалим звука. Така е много ниско. Ще го правя някъде така. Така е добре, да. Да. Значи тук има сини и червени герои. Всеки трябва да убива от чуждия отбор и да пази флаговете си, за да не бъдат превзети. И също така и да взимате флаговете на другите. Искаме да се качим в трактора, но не можем, мисля. Не. Убиха ни, защото поискахме да се качим някакъв супер скапан трактор. И звука пак ми е силен. Или слушалките са супер силни. Значи, така. Няма някакво превъртане на играта или нищо подобно. Тъкмо, да съберем. Чакай, муто. Гати мутрения тип. Сгадахме от нашите. Някой няма ли да се качи, бе? На танка. Се качим на танк. Можем ли? Не. Заете. И двете места на танка са заети. На хеликоптера не знам как се управлява, който е играл играта и знае как се управлява хеликоптера, да пише долу в коментарите. Също така, когато съберат 10 абоната, знам, че това е някакво супер малко, защото има хора с 1000, има хора с 100 000. Няма да ги казвам, защото могат да ме съдат. В принцип е реклама на техните канали, но добре, както и да е. И продължайте да се абонирате за тях. И аз също съм абониран за много от тези хора, които имат по стотици абонати. Чакайте, извините, че прекъсвам това, ама тук се насъбраха много типове в една лодка. Ще ги убием всичките. Ще ги изтрепем. Ще ги причакаме тук. Ще се качим, може би на този камък не можем. Ще се качим отгоре на върха. Ще ги изчакаме да видим къде има лодката. Хеликоптер. Вражески. Но трябва да се пази. Имате забавен каданс.
Ето. Който е доста по-реалистичен, може би. Така да се каже. Надявам се в клиповете ми да няма много проблеми. На забавен каданс ми е по-удобно, защото играта, докато записвам, в момента съм пуснал още хиляди програми, рендърва ми се един клип и съм пуснал още милиони програми и лагва и затова го пускам на забавен каданс, за да замажа лага. Така че аз постоянно рендървам някакъв клип, който накрая се оказва, че не работи и ми се скапва работата. Скапва се живота на някой. В момента си чифтосал с камък нашия герой. Героично си чифтосал с камък. Може ли да го направим на бърз каданс до падането, защото ме мързи да гледам как той се... О, това ще ни вземе с базуката. Сигурно хора ще се опитат да ни вземат. Това е тъбо, бе. Ти ли така, бе? Си ли така, за Бога? Така, ето този тук много ме е хеликоптер. Ще си пробвам да го хедшотна. Няма да успеем, разбира се. Трябва да релогнем. Така. Пускаме отново на бърз кадър. Не знам какво да правим. Припис капсулок. Капсулок става бързо, бавно. С Shift, с Shift кличте. Не така е бързо. А бавно е така. На бавно, честно да ви кажа, играта е доста по-лесна. Водим ги много голям напредък имаме, но трябва да се постараем да те да нямат след минути или час. Не час, минути, да не те да обърнат резултата. Защото миналата битка, на която се питах да снимам, само се оказало, че шалките не са били вкарани в USB-то. Reload ли? Reload. Че то ми беше мерника. Просто не бях релодна. От тия ще ме смачкат ли, бе? Големите гъски ли? На големите гъски ли не се плати, бе? Абе, някой да скачи отгоре, бе. Бе. Нашъл както. Значи това ми беше идеята да сложа тук. Сега да сложа, не помня. Няма това. Не помните нещо, просто го изоставете и си продължавате живота. Сетите кога си. Кажи ми, че това е кръпешно. Това е където се фляка и пете. Дами и господа, не знам що казах госпожа. Правим паркур мап, както виждате. Това е нов текстур пак в Minecraft. Паркур. Имате мод за картечните, дами и господа. Има хеликоптери, графиката е много по-хубава. Целта е да се избиеш. Водиш тотално мача, а почти нищо не си направил. Вече те нямат никакъв шанс, според мен, да ни бият.
Съм пак на забавен каданс. Гати джапензото. Този тук много ме изнервя. Затова ще се пробваме да му разбием хеликоптера и то на бърз каданс. Да стане по-бързо. Значи точно трябваше да релоудна. Точно в този момент, в тази секунда. Чакай ме, бе, тип. Дай да се кача в джипката, бе. Дай, аз ще стрелям тук. Щете малаха барци. Нямам нищо против мюсюлманите, имам против терористите. И затова винаги, ако играя CS, съм от контратерористите, разбира се. Тя ме надушиха, защото съм сам в момента. И току-що се прибих. Продължавам с паркомаповете, дами и господа. Спартак. И отново се пъваме. Нищо, че падаме всеки път, когато хванем пистолета в ръка. Или картечница. Какво ще иска? Аз му казвам картечница. Кой казва на това? Кой казва на това на картечницата пистолета? Аз. Окей. Спомням клипа да е много готино направен. Да го обработя добре. Дайте ми някакъв съвет за 32 битов компютър, за хубава програма, която да не е филмора и да е за обработване и да има или крак, или нещо за... или да е безплатно. Тия ще искат да ни свалят тук. Успяват да ни свалят флага, но ги водим. Свалиха ни флага, вече е червен. Не! Вдигнахме го! Вдигнахме флага. Айде, че ще умреш тук. Ти обречен на смъртта. Стаба, какво се правиш? Caps Lock. Хвърлих точно далеч. Ще те убия. I'm gonna kill you. You have to get out. Get out from here. Get out the way, get out the way. И хора, мисля, пада от клипа стана 15 минутки. 7 достатъчно е. И ще се удавим за накрая на клипа. Ще се удавим нарочно. То, в принцип, мисля, че може да се... Добре. Хора, това ще от мен. Ако клипа ви е харесал, дайте палец нагоре. Се абонирайте за мен.
ще правя giveaway по случай Свети Валентин. Просто долу в коментарите на този клип запишете запис, на който искате език. Giveaway да е за реклама. За да участвате в giveaway, трябва да имате YouTube канал, за да ви направя реклама.